Уважаеми зрители на българската национална телевизия, добре дошли на стадион Георгия Спарухов, София. В следващите минути ще станем свидетели на последния матч от шампионата за този сезон. Дербито на 30-я кръг, което противопоставя отборите на Левски и Litex. Всички знаете, не това е най-важното днес. Всички зрители тук на стадион Георгия Спарухов са дошли, за да видят как шампиона на България ще получи своята титла. 25-та титла за Левски. По ирония на съдбата, както и миналата година, така и тази, последният матч тук на този стадион е между отборите на Левски и Litex. През миналия сезон станахме свидетели на изключително интересен двубой, който ще се запомни освен с награждаването на Левски и с гола на Мили Боя Новакович. Дори хората от съседните кооперации искат да вкусят от атмосферата на стадион Георгия Спарухов. Тук наистина всичко предполага един празник, който е подаръка за сините. Нека да ви запозная и с съставите на двата отбора. За Левски на вратата ще пази с номер 1 Георги Петков и пред него с номер 4 Игор Томашич, 5 Борислав Стойчев, с номер 8 Георги Сърмов, с номер 10 Христо Йолов, с номер 14 Веселин Минев, с номер 17 Валери Домовчийски, с номер 18 Мирослав Иванов, с номер 24 Николай Димитров, с номер 27 Седрик Бардон и с номер 11 капитана на отбора Елин Токозаков. За Litex на вратата с номер 12 Тодор Тодоров, с номер 2 Роберт Попов, 3 Живко Желев, 4 Алесандро Сичеров, 5 Михаил Венков, 7 Станислав Генчев, с номер 8 Том, с номер 10 Сандриньо, 16 Станислав Манолев, с номер 18 Крум Бибишков и с номер 23 капитана на отбора Небойша Еленкович. Главен съдия на матча Роберт Крайнч от Словения с помощници Марко Станчин и Боян Лу. Отбора на Левски си осигури шампионската титула още миналия кръг, когато спечели може би най-важният си шампионатен матч срещу Локомотив София в квартал Надежда с 5-3. Един много зрелищен двубой, който сините показаха, че с класа над основните си съперници в първенството. Сега атака за Левски, стопката е Домовчийски. Техничен удар на Валери Домовчийски. Младият нападател е голмайстор на сините през този сезон. Шампионата има 14 попадения. Валери Домовчийски с едно повече от Христо Йолов, който е с 13. В днешния двубой може би прави впечатление, че в състава на Левски отсъстват два основни футболисти. Това са Лусио Вагнер и Ричард Еромуигве. Те получиха почивка от старши треньора Станимир Стоилов, защото наистина им се насъбраха доста мачове и не се чувстват напълно възстановени след много тежкия финал за Левски, финала за Купата на България, именно срещу Litex, матч, който сините спечелиха след продължение с 1-0 с попадението на Седрик Бардон от Дуспа, матч, който Litex игра по-добре, но не успя да се възползва от своите възможности. Веселин Минев ще наблюдаваме на мястото на Лусио Вагнер на левия бек в отбора на Левски. Днешния двубой ще получи възможност младия футболист да покаже своите качества. Също така виждаме на терена някои други футболисти, които по-рядко намират поле за изява, като Мирослав Иванов, Георги Сърмов и Николай Димитров. Тримата обикновено влизат като резерви или започват в титулярния състав срещу съперници от по-нисък ранг. Отбора на Litex излиза с оптимален състав. Любко Петрович е извел днес на терена на стадион Георги Спарухов най-доброто, с което разполага. Ако можем да съдим от това, което видяхме в Стара Загора преди няколко дни, то днес ни очаква наистина един много любопитен матч. Litex със сигурност ще се опита да спечели тук на стадион Георги Спарухов, така както направи преди 12 месеца.
Борислав Стойчев, още един от състезателите, които по-рядко намират място в титулярния състав, изчисти след това грубо нарушение на Живко Желев. Точно около центъра на игрището. Жълт картон, първи жълт картон в матча за грубото влизане на Желев срещу Валери Домовчински. Живко Желев, един много нестандартен футболист. 7 попадения има от началото на сезона. Живко Желев е на второ място сред голмайсторите за своя отбор. Централният защитник на Литекс. Футболист, който има определено афинитет към атаката, освен че умее да върши много добре работата си в центъра на отбраната на Ловчен Ли. Няколко матча за националния отбор има Желев и е един от най-опитните футболисти в състава на Любко Петрович. Първият голф удар, той е в полза на Левски и ще бъде изпълнен от Мирослав Иванов. Иванов към близката града, там много добре пласиран Роберт Попов, чисти с глава. Топозаков към Мирослав Иванов. Продължава халфа да играе Михаил Венков, обаче отнема. След това имаше и игра с ръка на футболист на Левски. Тодор Тодоров. Това е футболиста, който успя да замести до този момент поне ветерана Витомир Бутов и показва много стабилни игри през този сезон на вратата на Литекс. Небойше Еленкович, също един от опитните играчи. В началото на сезон 99-2000-та пристигна Небойше Еленкович в Ловеч и от тогава се утвърди като един от най-силните халфове в българското първенство. Манолев. Минев. Топката отново отнета, тя е в притежание на оранжевите. Михаил Венков е с нея. Срещу него Мирослав Иванов. Поред главния съдия Роберт Крайнч. Аут. И Георги Петков ще има възможност да вкара топката в игра. Един от главните виновници за прогреса на Левски в последните няколко сезона. Георги Петков, не сменяем титуляр на вратата на сините. Пазарджиклията е може би най-силният вратар в българското първенство. Стойчев получава. Търси комбинация с Домовчински. Няма засада. Венков изпусна Валери Домовчински. Сега се върна и покри зоната си. Центриране на Домовчински. Тодоров лови. През този сезон отбора на Левски доминираше и не остави съмнение в превъзходството си, като изключим последните няколко кръга на шампионата, когато се получиха някои нелепи резултати за Левски, като примерно загубата в Самоков от Рилски спортист, отбор, който най-вероятно ще загуби мястото си в елита през този сезон. Премине се през равенството на Ботев, силният домакински отбор на Ботев Пловдив, след това нулево равенство с Берой и ето че в 29-я кръг имахме невероятна интрига и невероятен шанс за столичното Локо да триумфира почти 30 години след последната си шампионска титла. Локомотив София имаше матч, шампионски матч с реален шанс за да триумфира в българското първенство. Не се получи, именно в този матч Левски изигра един от най-силните си двубой. Сега Мирослав Иванов, удар! И какво спасяване на Тодоров! Много интересна траектория, получи топката, стори се, че тя ще намери очертанията на вратата, но ето че спасяването на Тодоров се получи. Първо интересно положение в 8-та минута на матча, маркираме този удар на Мирослав Иванов. Николай Димитров центрира, Сърмов, нов ъглов удар. Забелязва се домакинското надмощие в началните минути на срещата. Изпълнен е ъгловия удар. Към Стойчев беше центриран на топката. Сега Мирослав Иванов. Удар от воле.
момента отбора на Левски има 74 точки с 5 повече пред двата отбора, които са на второ и трето място, ЦСКА и Локомотив София с по 69. Но запознатите, хората, които следят отблизо българското първенство и в частност представянето на Левски през последните години, знаят тенденцията за подобряване на качеството на играта и оттам на резултатите на сините, след като през миналата година Левски стигна четвърт финали в турнира за купата на УЕФА. Този сезон Левски играе в Шампионската лига, наистина имаше много тежка задача в една много трудна група с отборите на Челси, Барселона и Вердер Бремен. Българският шампион нямаше аргументи, с които да излезе на среща и логично не успя да спечели нито една точка. Много нарушение маркирано, този път той е в полза на Левски. Отбора на Литекс пък приключи своето желание да участва в европейските клубни турнири на 14 април, когато загуби от Локомотив София в директния матч между двата тима, матч, който беше сочен като пряк спор за третото място, даващо право на участие в турнира за купата на УЕФА. Литекс загуби с 1-0 от Локомотив София и се прости с надеждите си да участва в турнира за купата на УЕФА чрез класиране в челните места на първенството. За сметка на това обаче, ловчени стигнаха до финала за купата на България, където, както ви казах, заслужаваха и да спечелят. И по този начин показаха на всички, че заслужават промоция в европейските клубни турнири. Йолов, хубаво подаване към Дунавчински. Там е Михаил Венков, който с глава връща към Тодоров. Том да Силва, или накратко Том, един от най-добрите нападатели в българското първенство, пристигна в Литекс през зимната пауза и много бързо показва, че това е трансферния удар на годината. Страхотно попадение Уелингтон да Силва. Мисля, че много, много малко са футболистите с подобни качества. Българското първенство, сега възможност за Бибишков. Той успя да овладее топката пред вратата на Левски. Генчев, отново топка за Бибишков. Не успя да овладее по най-добрия начин централния нападател и изгуби притежанието им. Любко Петрович през 1991 година, сръбският специалист, постигна своето най-високо постижение. Спечели купата на европейските шампиони след победа на Цървена звезда над Олимпик Марсилия след изпълнение на Дуспи. Любко Петрович е много добре познат и на привържениците на Левски тук на стадион Георги Спарухов. Специалиста на няколко пъти водеше сините и можем да кажем, че сегашният треньор на Левски Станимир Стоилов е един от учениците му. Младият наставник на Левски и сегашен селекционер на българския национален отбор имаше щастието да бъде помощник на специалисти като Любко Петрович, като Славо Люб Муслин, като Вячеслав Федотов. Все изтъкнати имена, от които явно Мъри е приел много. Купил е всичко и в момента е един от най-перспективните български специалисти. Да се надяваме, че той ще успее да донесе успехи на националния отбор в много важните два мача от евроквалификационния цикъл срещу Беларус на 2 и 6 юни. Знаете, българският национален отбор се нуждае от две победи, за да запази шансовете си преди много тежката серия от мачове през есента срещу преките конкуренти за първите две места отборите на Холандия и Румъния. Сега нарушение, ето първия жълт картон за Левски. Уелингтон в типичен стил много бързо набра, това е един много бързо ускоряващ играч, дръпна няколко метра на дрибъл и беше задържан. Жълт картон за капитана на Левски Елин Топозаков.
Уелингтон да Силва, освен че притежава изключителен дрибъл, умее да играе на най-различни постове, той може да застане на върха на атаката на Ловчин Ли, а също така се чувства еднакво добре и по лявото, и по дясното крило. Много комплексен футболист, който дава много варианти в тактиката на Любко Петрович. Сега топката е поставена на сравнително далечно разстояние, може би 31-2 метра. Доучено изпълнение. Удар на Желев, страхотно изпълнение. Греда. Продължава опасността и това е гол. Гол за Литекс. Крумби Бишков открива резултата в 14-та минута. Литекс повежда с 1-0. Ето това е отбора на Литекс. Ето това е Любко Петрович. Знае той как да играе на чуж терен. Вижте колко хитро изпълниха вълченото положение. Ловчен и страхотен удар на Желев. Струва ми се, че имаше и лек рикошет. Топката срещна на прешната града. След това отбраната на сините не беше покрила Крумби Бишков, който успя да се разпише с смъртоносен изстрел и открива резултата в матча. 1-0 за Литекс. Много добро заучено положение от страна на Ловчин Ли. В никакъв случай не беше подготвен отбора на Левски за подобно изпълнение. Това си пролича най-вече от факта, че двама футболисти на Литекс, един из между които Крумби Бишков, бяха оставени непокрити, след като топката рикошира от горната града. Със сигурност тези около 20 000 зрители на стадион Георги Спарухов ще искат победа в днешния матч. Аз мисля, че ни очакват много интересни минути с матча между Левски и Литекс. Много нарушение. Този път Манолев извърши фала. Именно той извърши дуспата в Стара Загора срещу Седрик Бардон. Продължението на срещата е едно нелепо нарушение, което обаче коства купата на България за Литекс. Заков към Николай Димитров. Можем да кажем, че Николай Димитров е еквивалента на Уелингтон в отбора на Левски. Също футболист с много добра скорост, с топката в крака, много маневрен и изключителен техник. Николай Димитров сега опита се да комбинира с Валери Домовчински. Сърмов. Срещу него Еленкович не му позволи капитана на Литекс да продължи да навлезе още по-навътре в половината. Отново Сърмов обаче, между трима играчи, много добра работа на Сърмов, продължава да играе с топката. Добра работа на Георги Сърмов. Уелингтон, срещу него Йовов. Много трудно може да му бъде отнета топката на осмицата на Литекс. Бразилецът пристигна в Литекс от отбора на Лондрина, а преди това е защитавал цветоновете на отбори като Национал, Ботафого и Португея. Много добра работа на менеджерски екип на Литекс. Сега обаче да видим Домовчински. Той напредва, влиза в наказателното поле. Беше максимално затруднен в интерес на истината от Живко Желев, който се движеше неотлъчно до нападателя на Левски. Ето тук Сичаро покри засадата, но Домовчински имаше възможност при по-плътен удар с левия крак да затрудни максимално Тодор Тодоров. Мирослав Иванов, двама футболисти на Литекс срещу него, отнемат му. Топката стига до Еленкович. Това е Сандриньо. Загуби Сандриньо. Все пак Генчев, дефензивният полузащитник в схемата на Любко Петрович, един от любимците на сръбския наставник, от не. Станислав Генчев играва в Левски именно по времето, когато Любко Петрович водеше сините. И след като сръбския специалист отиде в Ловеч, той веднага привлече дефензивния полузащитник. Уелингтон
Опита да намери Михаил Венков, който се беше включил по лявото крило. Сега пространство пред Йовов. Сандриньо се връща и покри зоната на Михаил Венков. Добро взаимодействие в отбрана за Литекс. Това е Сърмов. Към Минев. Играта продължава с топката Христо Йовов, и той обаче не успя да намери Домовчийски. Сичиро, венецуелският централен бранител на Литекс, пресече подаването. Николай Димитров, също него е Роберт Попов. Добра работа на македонския национал. Топката остана в очертанията на терена. Сърмов. Ще към Елин Топозаков, 12-ти сезон за капитана на сините с екипа на Левски. Хубав пас към Борислав Стойчев. Стигна бранителя до топката. Много хубаво центриране, което можеше да се окаже и голов удар. От страничната града топката напуска очертанията на терена. Трябва мисля, че именно градата удари Борислав Стойчев. Сега ще видим от това повторение. Опита се да центрира бранителя, но срещна топката. Срещна страничната града. Изненадващо включване на десния защитник на Левски. Играта е подновена. Михаил Венков след дълго отсъствие от терена поради контузия. Левия бек отново е в игра и възвръща познатата форма, която го изведе до младежкия национален отбор. Като цяло, знаете, уважаеми зрители, че българският футбол страда именно от добри бекове. Михаил Венков е един от малкото качествени футболисти на този пост. Знаете, самия факт, че Лусо Вагнер играе на поста ляв бек в националния отбор, говори достатъчно за кризата от към състезатели на тази позиция. Много постепенно нападение за домакините. Топката стига до Мирослав Иванов. Христо Йолов. Добър пас към Николай Димитров. Чудесна възможност за Николай Димитров. Удар и много спасяване на Тодоров. Много добра работа на вратаря на Литекса. Николай Димитров се забави при нанасянето на завършващия удар. Едно докосване повече на топката за младия нападател на Левски. Терен, централния защитник на Левски. Топката стига до Сърмов. Хубав пас на Сърмов. Много добра работа на Желев, който блокира с тяло Домовчийски. Аплодисменти и за погледа върху играта на Георги Сърмов, който видя много добре коридора, в който може да намери Валери Домовчийски. Сандриньо. Нарушение. Много е добър Сандриньо тогава, когато трябва да задържи топката. Притежава добра техника и много добър баланс бразилеца. Определено офанзивен футболист в схемата на Литекс. А ето още един път ситуацията преди малко. Много добра работа на Христо Йолов. Добър поглед над ситуацията. Николай Димитров няма засада, но едно докосване в повече. Виждате как се забави с завършващия удар. Николай Димитров трябваше малко по-рано да се опита да шотира към вратата на Литекс. Страхотен Тодоров в този момент. Вратаря на Лохчини излезе и намали до минимум ъгъла за Николай Димитров.
след което успя да отрази неговия шут. Litex продължава да води вече 23 минути в последния матч. Последния кръг от първенството на стадион Георги Аспарухов. Ловчани водят с 1 на 0 след попадението на Крумби Бишков в 14-та минута. Венков остана да лежи на терена и това е причината Уелингтон да изчисти топката в тъч. Трябва да бъде оказана медицинска помощ на защитника на Litex. Михаил Венков пристигна в Litex от отбора на Белите Орли. При това софиянец се състезаваше за цима на септември. Над 60 мача за Litex за шампионата. Явно преди малко при единоборството с Николай Димитров е получено някакво нараняване. Сега Христо Йоло ще върне топката. Точно така, тъч за Litex. Сичеро ще хвърля. Уелингтон отново тръгва на дрибъл. Страхотна работа на футболист на Litex. Уелингтон Минев в последния момент успя да му избие топката, защото иначе за отбраната на сините ставаше страшно. Сега Домовчийски. Много добър финт. Хубав пас към Йолов. Възможно за Йолов. Нов финт. И още един път. То в последния момент не бойше Еленкович. Изчисти топката. Но това остана, това действие остана скрито за главния съдия Робърт Крайнч от Словения, който отсъжда аут. Тук се вижда много ясно как Небойше Еленкович с ключова намеса в този момент изчиства топката. Края на краищата обаче главния съдия прецени, че има аут. Вече на два пъти Христо Йолов показва своята изключителна техника. Много добри финтове и произвеждащото подаване към Николай Димитров. И сега, когато сам се освободи на позиция и ако не беше вещата намеса на капитана на Litex, резултата можеше да бъде изравнен. Йолов, който също игра за Litex в продължение на цели 4 години, възкръсна буквално след като се върна на стадион Георги Аспарухов и облече екипа на Левски. Отново намери място сред най-добрите футболисти на България Христо Йолов и е един от най-важните състезатели за Станимир Стоилов. За Венков няма как да стигне да задържи в очертанията на терена левия защитник на Litex. На този момент гостите много добре затварят играта, когато Левски навлезе в противниковата половина и единствено индивидуалните акции на Христо Йолов създават някаква опасност пред вратата, пазена от Тодоров. Сичеро към Уелингтон. Бразилец се задържа, след това намира Венков. Той се включва в наказателното поле. Възможност за Венков. Не се разбра какво точно искаше да направи бранителя с този завършващ удар. Сега Седрик Бардон. Страхотно подаване на французина. С едно докосване около 40 метров пас към Николай Димитров. Той наскоро влиза в наказателното поле. Удар! Ето, че избухна двубоя просто за 30 секунди
Две мълниеносни атаки. Първо към вратата на Левски, след това към вратата на Литекс. Без гол. Литекс продължава да води с 1-0. Като гост отбора на Литекс от 14 мача е постигнал 7 победи, 3 равенства и 4 загуби, с което се нарежда от един от сред едни от най-добрите тимове в българското първенство, що се отнася до гостуванията. Още повече, че традицията в мачовете между Левски и Литекс показва много спорвани мачове, където победителят въобще не е известен, независимо от това къде се провежда срещата. Дали в Ловеч или в София, мачовете между Левски и Литекс винаги имат голям заряд и са много равностойни. Йовов и Домовчински. Валери Домовчински удар не успя да намери очертанието на вратата. Прави впечатление позицията, на която играе Христо Йовов в днешния матч, значително по-изтеглен назад. При отсъствието на Еромуигбе и Боримиров, Йовов се е нагърбил с организаторски задачи в двубоя. Христо Йолов и Георги Сърнов в този момент успяват да се справят с изнасянето на топката в по-предни позиции. Пред тях играят Седрик Бардон, Николай Димитров и Валери Домовчински. Сега Домовчински е с топката. Йолов е до него, получава Христо Йолов. Венков срещу Йолов. Сърнов предпочита да не шутира. Пас към Бардон, той веднага центрира отново. Ускори играта с подаване с едно докосване, но този път сбърка. След това нарушение на Николай Димитров срещу Генчев. Сандриньо. Ангеленкович. Попов. Сандриньо. Топката напусна очертанията на терена, че ще бъде в полза на гостите. Опитва се Любко Петрович да намери еквивалент на Уелингтон, за да може да разполага с две силни крила. В дясната зона на терена днес наблюдаваме Роберт Попов и Манолев. Въпреки това, струва ми се, че двамата, но синхрона между двамата не е на нивото на тандема Венков и Уелингтон. Сега Христо Йолов към Седрик Бардон. Добре, Седрик Бардон опита да върне топката за Йолов. Мирослав Иванов отне, това е Николай Димитров. Плътно прибран своята половина, отбора на Литек се отбранява, но води в резултата. Знаете, най-големите успехи и ловчинги постигнаха веднага след като влезнаха в елита. През 1997 година Литекс беше новак в А група и още същия сезон спечели шампионата. По-интересното е, че направи същото и на следващата година. Две поредни години Литекс доминираше в българското първенство. Успя да изнесе няколко любопитни матчи в европейските клубни турнири. Беше близо до това да играе в последния квалификационен кръг на шампионската лига. Йовов. Много технично изпълнение и вреда. Страхотен Христо Йовов. Колко нестандартно, колко нетипично изпълнение на Йовов. За сметка на това в характерен стил десетката на Левски. Сюрпризира отбраната на Литекс и вратаря Тодоров, който въобще не реагира. Само проследи с поглед траекторията, която описва топката.
а тя кацна върху горната града на вратата на Литекс. Уелингтон, срещу него Борислав Стойчев, изпитва затруднения младия обранител. Този път обаче свърши добра работа и отне. Изнервени са някои от играчите на Левски. Уелингтон определено затруднява защитата на домакините и по този начин покачва адреналина у защитниците на Левски. Чухте, уважаеми зрители, тук на стадион Георги Аспарухов е и отбора на Амкар Перн, който знаете в България, за да изиграе приятелски мач срещу българския национален отбор. Нека обаче да се върнем на терена, където Литекс прави една от своите атаки. Не бойше Еленкович с топката. Защитен Венков, много технично, много добро разиграване между двамата. Сега Еленкович сменя топката, сменя фронта на атаката. Пас за Роберт Попов. Манолев. Също него Минев. Тя Манолев зацентрира, но топката е напуснала очертанието на терена. От 2002 година отбора на Левски не се беше поздравявал с дубъла, виждате, Захари Сираков. Един от двамата български футболисти, които играят в Амкар. Знаете, другия е Георги Пеев. Последният дубъл на Левски беше през 2002 година. И струва ми се, че през този сезон доминацията на сините беше още по-осезаема и напълно заслужено и логично се поздравиха с титла и купа на България, въпреки че в турнира за купата на България Левски в никакъв случай не игра убедително. На няколко пъти беше на косъм от отпадането, като се започна от осмина финалите, когато игра продължения с отбора на Черноморец Бургас. След това продължение и с Пирин и Дуспи. Единствено в полуфиналите, в полуфиналния матч срещу Локомотив Пловдив на стадиона в парк Валута, Левски показа класа и победи категорично с 3-0. След това вече споделих на няколко пъти, че в финала Левски показа не лош футбол, но отбора на Литек създаде повечето голови положения. Сега вече 36-та минута на матча от 30-я кръг на първенството между Левски и Литекс. Гостите водят с 1-0 след попадението на Крумби Бишков в 14-та минута. Гол от добавка след много добро изпълнение, ключово изпълнение на статично положение от страна на Литекс. Удар на Живко Желев, който среща на прешната града и добавка на Бибишков. 1-0 за Литекс. Мирослав Иванов, топката не е напуснала терена. Хубава комбинация между Мирослав Иванов и Домовчийски. Полузащитника е с топката. Разтегля играта. Точно подаване към Николай Димитров. Срещу него е Роберт Попов. Отново финтове на Димитров. И отново хубаво защитно действие на македонския национал. Роберт Попов. Живко Желев пресече паса на Домовчински към Христо Йогов. Силни минути през първото полувреме за централния защитник на Литекс Живко Желев. Той е един от двамата играчи на Ловчови, който помни двете шампионски титли през 98 и 99 година. Другия футболист е Росен Кирилов, който обаче в момента не е на терена. А ето и смяната, първата смяна в матча. Тя е в отбора на Литекс и Михаил Венков ще напусне игра явно при единоборството преди 15-ти минути, когато Венков остана да лежи на терена. Защитника е получил
някаква травма и Любко Петрович не иска да рискува здравето му. Петър Занев ще наблюдаваме до края на срещата в състава на Литекс, в, точно в тази зона, в която охраняваше Михаил Венков. От Пирин Благоевград пристигна Петър Занев на 22 години. Също част от младежкия национален отбор. Като цяло Любко Петрович има вариативност с футболистите, които са на резервната скамейка. Там, освен Петър Занев, който преди малко се появи на терена, са Петър Златинов, Пламен Ников, Иван Бандаловски, Бето, Росен Кирилов и Йордан Господинов. Доста приятно изглежда резервната скамейка на Литекс. За Левски резерви са Митрев, Даниел Боримиров, Станислав Ангелов, Димитър Телкийски, Кундайо Джайоба, Емил Ангелов и Миланко Приваров. Също много силни футболисти можем да видим и на резервната скамейка на Левски. Центриране на Занев, Топозаков, чисти с глава. Мирослав Иванов можеше да остави играта да продължи главния съдия, но той прецени, че трябва да спре и да маркира нарушението срещу Мирослав Иванов. Готово калфа е стопката. Игор Томашич. Цермов към Мирослав Иванов. Христо Йовов този път е сменил позицията си. Сега е на дясното крило и стопката в крака. Връща към Мирослав Иванов. Засада на Йовов. Първа минута на матча. Литекс води срещу Левски с 1-0. От Петър Занев топката напуска очертанията на терена. Христо Йовов. 13 гола има този сезон. Йовов. Също така негов специалитет е завършващото подаване. Където 7 асистенции има Йовов. И след Димитър Телкийски е на второ място по този показател в състава на сините. Много често Станимир Стоилов прави промени в тримата на върха на атаката на Левски. Постоянно върти Демовчийски, Христо Йовов понякога пуски Седрик Бърдон като централен нападател. В последните матчове обаче Валери Демовчийски показа, че се намира в изключителна форма. Хет-трика му срещу Локомотив София говори сам по себе си достатъчно. И ето, че днес именно младия нападател играе като таран за Левски. Сега много добра възможност за домакините. Нарушение на Сандриньо срещу Мирослав Иванов. И не лоша възможност за Левски да отправи опасен удар към вратата на Литекс. Може би именно Христо Йолов ще се надгърби с изпълнението на пряк свободния удар. Доста желаещи има да изпълнят статичното положение. Мари Спилов обаче посочи един от тях. Струва ми се, че това е Йолов. Не е доволен Христо Йовов от решението на Станимир Стоилов. Може би Николай Димитров е играча, който ще изпълни пряк свободния удар. Ето го и съдийския сигнал за стената, която трябва да застане на необходимото разстояние. 9 метра и 15 сантиметра. Солидна стена за Литекс, удар на Николай Димитров. Ъгъл удар за Левски. Заключителни минути на първото полувреме.
първо полувреме, което ни предостави доста интересен футбол. Териториално превъзходство на домакините, но материализиране на головите положения. Този път за Литекс. Сега възможност за Левски. Георги Сърмок не успя да засече по най-добрия начин топката с глава. Иначе беше на много добра позиция полузащитника. Успя да прецени траекторията на топката, но не успя да нанесе хубав удар с глава. Сега отново той. Пъчка малко назад. Много плътно прибран в своята половина отбора на Литекс и трудно с постепенна атака. Левски може да стигне до чисто положение. Минет. Желев чисти с глава. Томашич към Йовов. Занев срещу Йовов. И нарушение на Петър Занев. След това хубавия финт на Христо Йовов. Освободи се крилото на Левски. Втори жълт картон за футболист на Литекс и трети в матча. Петър Занев, който се появи преди малко на терена, получава жълто отново нарушението, което извърши срещу Христо Йовов. Нов шанс пред футболисти на Левски. Йовов ще центрира. Шестима футболисти в сини екипи са в наказателното поле на гостите. А Николай Димитров, Минев и Мирослав Иванов са пред наказателното поле. Центриране на Йовов. Там отново отбраната на Литекс е добре построена и успява защитник на Ловчин Ли да изчисти във ъгъл удар. Последна минута на редовното време на първото полувреме. Ъгъл удар за Левски. Николай Димитров. Центриране. Томашич играе с глава. Знаете, уважаеми зрители, че днес се играят и всички останали мачове. По едно и също време се играят срещите от кръга. Нека да ви кажа резултатите. Беласица срещу ЦСКА. Резултат е 0-0. Локомотив Поли Спартак Варна 2-0. Черноморец Локомотив София 0-3. Знаете, това е Черноморец Бургас София. Черноморе Рилски спортист 0-0. Марек Ботев 2-0. Марек остава в А група. Родопа Славия 0-0. Викрен Берое 1-0. Тук сме вече в продължението на първото полувреме, където Литекс води с 1-0 срещу Левски. И оранжевите са на път да помрачат до някъде празника на шампионите. Борислав Стойчев. Мирослав Иванов. Хубаво подаване за Йолов. Отново от Занев остави Йолов. След това обаче защитника поправи грешката си. И това е дуспа. Струва ми се, че е сбъркат от главния съдия. Не искам да прибързвам с крайното си решение преди да видя повторение, но на пръв прочит ми се стори, че действието на Занев беше чисто. Да видим. Ето тук. Да, абсолютно никакво нарушение. Петър Занев изби топката. След което имаше контакт между Занев и Йовов, но първо защитник игра с топката. На друго мнение обаче е Робърт Крайнч, словенския арбитър, и той отсъжда дуспа. В продължението на първото полувреме сме и Валери Домовчийски има възможност да изравни резултата. Домовчийски срещу Тодоров. Засилва се Домовчийски, удар и гол! 1-1. Валери Домовчийски изравнява резултата от дуспа в продължението на първото полувреме. Успя да надалее Домовчийски в персоналния двубой срещу Тодор Тодоров. Излъга вратаря и бива в обратния ъгъл. А току-що диктора на стадиона съобщи, че Беласица повежда срещу ЦСКА и това предизвика бурната радост на стадион Георги Аспарухов. Това беше последният съдийски сигнал на първото полувреме, а футболистите на Литекс, струва ми, с основание могат да имат претенции към главния съдия на матча за дуспата, която отсъди в продължението на първото полувреме. Така, след едно полувреме игра, резултата между Левски и Литекс е равен 1-1. Резултат открит Крумби Бишков в 14-та минута.
а Валери Домовчински изравни от Дуспа в продължението на първото полувреме. Сега разделяме се за кратко, след ви обаче останете с програмата на българската на... Един между тези отбори ще бъде съперник на Левски във втория предварителен кръг на Шампионската лига, който ако бъде преодолян от сините, ето че Левски ще бъде поставен и в третия. Виждаме смените, които извършва Станимир Стоилов. Валери Домовчински е напуснал игра и на негово място в оставащите минути ще наблюдаваме Станислав Ангелов. Заслужава Станислав Ангелов да играе в този последен матч. Това ще бъде нещо като признание за силния сезон за него. Другия футболист, който се появява, е Екундайо Джайова, който заменя Седрик Бардон. Валери Домовчински и Седрик Бардон напускат игра, а на терена се появяват Станислав Ангелов и Екундайо Джайова. За отбора на Litex няма промени в състава, затова мога вече да ви запозная с двете 11-торки на терена. След промените, които извърши Станимир Стоилов, в момента за Левски. На вратата Георги Петков и пред него Игор Томашич, Борислав Стойчев, Георги Сърмов, Христо Йолов, Веселин Минев, Мирослав Иванов, Николай Димитров, капитана Елин Топозаков, Станислав Ангелов и Екундайо Джайова. За Litex на вратата Тодор Тодоров и пред него Роберт Попов, Живко Желев, Алесандро Сичеро, Михаил Венков, Станислав Генчев, Уелингтон да Силва или накратко Том Сандриньо, Станислав Манолев, Румби Бишков и капитана Небоши Еленкович. Дъжд се сипе на Герена и това може би ще промени начина на игра на стадион Георги Спорухов през второто полувреме. През първата част двата отбори имаха щастието да играят при отлични климатични условия. Сега обаче лек дъждец, тихо и напоително вали над стадион Георги Спорухов. Ако Левски успее да премине втория кръг, където преди минута ви запознах с евентуалните съперници, ето кои са отборите, които ще очакват Левски в третия предварителен кръг. Сред тях има доста силни тимове, като Спарта Прага, Фенербахче, АЕК, Динамо Букурещ, Розенборг, Спартак Москва, Цървена звезда, ФК Копенхаген, Динамо Загреб, Генк, Дебрецен, ФК Цюрих, Залцбург, Апоел Никозия, Слован Либерец или Славия Прага от Чехия, в зависимост от това как ще завърши чешкото първенство. Тук отборите наистина са от значително по-добра проба от тези, срещу които ще се изправи Левски евентуално във втория предварителен кръг. Но големия шанс за сините се крие там, че той отбора на Левски ще избегне може би непреодолимите състави от Испания, Италия, Англия, Германия. Отбори, които познаваме много добре от мачовете, които наблюдаваме всеки уикенд. Сандриньо. Пас за Манолев. Отново Сандриньо. Чиста игра на Георги Сърмов. Роберт Попов ще хвърля тъча. В състава на Litex една промяна, извършената принудителна смяна през първото полувреме, когато Михаил Венков напусна игра, на негово място се появи Петър Занев. Именно Петър Занев беше санкциониран от главния съдия Роберт Крайнч в продължението на първото полувреме, когато арбитър отсъди 11 метров наказателен удар в полза на Левски за несъществуващо нарушение на Петър Занев срещу Христо Йовов. Но съдийските грешки са част от играта, те са част от чара на футбола. Николай Димитров към Станислав Ангелов. Екундайо Джайова. Възможност за Джайова. Задържа нигериеца топката. Тя му беше отнета. Сега Сандриньо. Започва контратака за Litex.
Топката стига до Уелингтон. Отново Сандриньо. Много добре разгърнаха тази атака. Ловчен Лин. Георги Петков. Много сигурен. Удара на Сандриньо. Тежък удар на бразилеца, но Георги Петков беше излезнал няколко метра напред и покри своите ъгли. Каза ви вече за съдийската грешка на главния арбитър в продължението на първото полувреме, но едва ли ще ни бъде много интересно, уважаеми зрители, ако бъдат въведени видеоповторения, както например в спортове като американския футбол и хокея, защото съдийската грешка малко или много си е част от играта. Тя също придава вкус на футбола. Нарушение срещу Уелингтон. Един от най-фаулираните играчи на терена е бразилското крило. Сещате се каква е причината. Много обича да дриблира, да играе продължително с топката бразилеца. Умее да прави това. Но днес много често неговите акции завършват с нарушение. Сичеро към Сандриньо. Добро двойно подаване. Не се разбраха Сичеро и Петър Занев. Много интересен футболист е Алесандро Сичеро. Венецуелския национал, който се превърна в един от стълбовете в защитата на Ловчен Ли и дори измести Росен Кирилов в титулярния състав. Сега възможност за Уелингтон. Няма нарушение срещу главния съдия. Падна бразилеца на тревата. След като след продължителен дрибъл навлезе в наказателното поле, беше изпуснат от Борислав Стойчев. Именно след това бранителят беше до него. Имаше контакт между двамата. Падна Уелингтон, но според главния арбитър нямаше извършено нарушение. Сега Мирослав Иванов е с топката. Пас към Николай Димитров. Минев и Сърмов. Отново Минев. Младият защитник пристигна в Левски от отбора на Ботев, където играе пък неговия брат-близнак. Сега възможност за Литекс. Топката е Манолев. Добра работа на Сърмов. Върна се полузащитника. Успя да отнеме след това. Изигра идеално ситуацията. Идеално за Левски. Аут. Сърмов пристигна от отбора на Навтекс. Той е едно от младите попълнения в състава на Левски. Много надежди се възложени именно върху футболистите от неговото поколение, като Николай Димитров, Борислав Стойчев, Минев, Домовчийски, Балтанов. Има още няколко момчета, които заслужават внимание, но напоследък получават по-малко поле за изява, защото Станимир Стоилов успя да изгради един опитен отбор, който в продължение вече на 3-4 години играе общо взето в един и същи вид. И взаимодействието между отделните звена се получават и са усъвършенствани изключително добре. Отново Уелингтон лежи на тревата и ще има нужда от помощ от медицински екип на Литекс. Само на 21 години е Уелингтон. Уелингтон да Силва. Много голямо бъдеще има пред този играч. Наскоро четох един материал, публикуван именно за бразилеца, в който пише, че единствено недобрата му тактическа подготовка може да бъде отчетена като някакъв минус в характеристиката му. Всичко останало е в много висока проба за Уелингтон. Бразилеца, един от най-добрите футболисти в българското първенство, и само за един полусезон доказа това. Знаете, отбора на Litex, по-скоро менеджерски екип на Ловчен Ли, отдавна е доказал майсторството си.
при трансферите. Груба грешка на Желев. Николай Димитров излиза сам срещу Тодоров. Николай Димитров и страхотно спасяване на Тодоров. Поредна уникална намеса на вратаря. За втори път Николай Димитров излиза сам срещу вратаря на Литекс и за втори път Тодор Тодоров успява да наделее в този двубой. Но това беше най-чистото положение за Левски. Много сериозен пропуск за Николай Димитров. Комплименти за Тодор Тодоров. Атака на Литекс. Занев шутира. Топката стига до Генчев. Може би той ще опита удар. Не подава. Там Борислав Стойчев не успя да изчисти добре топката. Продължава атаката на Литекс. Петър Занев. Добра техника на защитника. Сега Христо Йолов и възможност за контратака. Йолов тръгва на скорост. Успя да подмине Сичеро. След това подава към Николай Димитров. Роберт Попов е срещу младия нападател на Левски. Топката отново е насочена към Йолов. Желев срещу него. Христо Йолов задържа, уби малко скоростта на тази атака. Прецени, че няма с кой да комбинира. Няма как да поддържа същата скорост. Сега засада. Дигна своя флаг. Страничния рефер реагира мигновено. Боян У, словенския тъч рефер, маркира засада на Николай Димитров. Много интересни минути на стадион Георгия Спарухов. 56-та минута. Левски Литекс 1-1 в последния матч за двата отбора от шампионата този сезон. Уелингтон. Пространство пред бразилеца. Тръгва на скорост. Стойчев отново не охранява зоната си. Нямаше нарушение. Играта продължава. Успя да се върне Борислав Стойчев и да попречи на Уелингтон да застраши Георги Петков. Йолов за Станислав Ангелов. Топка за Мирослав Йолов. Засада. Освен това, дъждът, който като че ли понамаля, намокри тревата и в момента, когато топката има съприкосновение с терена, тя ускорява своето движение и става много трудна за овладяване. Нарушение срещу Уелингтон. Не броя фаловете, които са извършени срещу нападателя на Литекс, но струва ми се, че главният съдия Робърт Крайнч може да започне да дава и картони за тези нарушения срещу него, защото броят им наистина нарасна неимоверно. Смяна в състава на Левски. Даниел Боримиров ще се появи в игра, а терена напуска Христо Йолов. Трета последна смяна за сините. Бистоялов ще запомним в днешния матч най-вече с техничното изпълнение. В момента, когато оцели горната града след прехвърлящ удар. Освен това и с конструкторските функции, които беше получил в днешния матч. Изтрувани са се справи. Сега възможност за Литекс. Угов удар. Небойши Еленкович ще центрира. Осми сезон играе сръбският полузащитник с Лорчинги. И през тези години успява да спечели две купи на България. Центриране. Възможност за Литекс и това е гол. 2-1 за Литекс. Алесандро Сичеро бележи второ попадение в 59-та минута. Литекс побежда с 2-1. Алесандро Сичеро заби като кинжал топката във вратата на Левски. След грешка в отбраната на домакините,
Не успя. Беше покрит венецуелският централен бранител и успя да засече подаването на Небоши Еленкович. Литекс побежда в резултата 2-1 за гостите. И струва ми се, че двобоя контрастира на 100% с това, което гледахме в финала за купата на България. Днес много висока успеваемост за Ловчан Ли. От своя страна отбора на Левски пропусна редица много чисти положения. Но това е футбола. Левски Литекс 1-2. Слав Генчев получи удар. Остави спорна ситуация, ето че медицински екип на гостите вече е на терена. А виждаме повторение на гола на Алесандро Сичиро. Влезе от дълбочина Сичиро. Беше оставен непокрит от централните защитници на Левски. Като си има предвид неговите физически характеристики. Това е чудно, защото той е един от най-добрите футболисти на Литекс, що се отнася до играта с глава. 194 см е висок Алесандро Сичиро. Отново слънчевите лъчи галят футболистите на терена на стадион Георгия Спарухов. Литекс води срещу Левски с 2-1 след головете на Крум Бибишков и Алесандро Сичеро. За Левски точен беше Валери Домовчийски от Гуспа. Мирослав Иванов е с копката. Боримиров. Удар на Боримиров. Хубав шут. Добър изстрел на 37-годишния халф. Той обаче не успя да намери очертанието на вратата. Виждате вип лоджата на стадион Георгия Спарухов, където могат да бъдат видяни много интересни лица от управници на футболните клубове, като Ангел Бончев до пловеца Петър Стойчев. Знаете, уважаеми зрители, след края на този матч ще бъде извършено тържественото награждаване на шампиона този сезон отбора на Левски. Йордан Лечков ще връчи шампионската купа на сините, защото президента на Българския футболен съюз Борислав Михайлов е в Цюрих на заседание на УЕФА. След това президента на Българския футболен съюз ще остане още в Швейцария за заседание и на ФИФА, така че неговия първи заместник Йордан Лечков ще има удоволствието да връчи шампионската титла на Левски. В този момент отбора на Литекс прави всичко възможно, за да придаде малко горчив привкус на днешния ден. Сега възможност за Левски. Станислав Ангел ще центрира. Болимиров скача и Тодоров успя вратаря на Литекс да избие и топката не стигне до Сандриньо. Продължава атаката на Левски. Ангелов, ново центриране. Това е Томашич, Игор Томашич. Добра работа на Генчев. Натиск на домакините. Николай Димитров ще центрира от корнер. Ниско изпълнение. Топозаков не успя капитана на Левски да осъществи контрол върху топката и тя напусна очертанията на терена. Елин Топозаков с едно кратко прекъсване от един полусезон в средата на 90-те години, когато той облече екипа на Пирин и Благоевград. 12 години елинайската на Левски е на стадион Георгия Спарухов с синия екип.
Бибишков игра с глава, след това обаче топката стигна до Томашич. Пас към Николай Димитров. Много добро първо докосване на Николай Димитров. С това докосване нападателя успя да подмине Роберт Попов, да го финтира, след което беше извършено нарушение срещу него. Нов шанс за Левски. В този момент нищо опасно от тези центрирания. Борислав Стойчев се размина, беше се включил на задна града, но не успя да засече подаването на Николай Димитров. Иначе определено изненада като че ли отбраната на Литекс. Там и Сичеро, и Желев оставиха топката да мине над тях. Не се опитаха да играят с него, с нея спокойни, че няма футболист на Левски зад гърба им, но не беше така. Авантаж. Сърмов към Боримиров. Неленкович успя да затвори за момент Боримиров, след това застана на пътя на топката при опита за пас. Няма отбора на Левски като домакин. От 14 мача 14 победи при домакинските мачове на Левски. В момента Литекс води с 2-1 след головете на Бибишков и Сичеро. Ще сбърка ли в последния кръг отбора на Левски като домакин? Струва ми се, че до този момент сините не могат да намерят верния път. Да изключим няколко акции от контратака тогава, когато отбраната на гостите беше по-разредена. То Левски трудно стига до голови положения при тези постепенни атаки и неспирните центрирания пред вратата на Тодор Тодоров. Видя се, че пробойните в отбраната на гостите идват тогава, когато атаката на Левски е на висока скорост. Защото и Сичеро, и Желев не са от най-бързите централни защитници в А-група. За сметка на това обаче Тодор Тодоров днес е безупречен. Мирослав Иванов, срещу него е Станислав Генчев. Тупозаков. Робърт Попов игра с топката, след това Николай Димитров успя да спечели притежанието и Манолев и в края на кражата Сърмов. Боримиров. Това е Борислав Стойчев, до него Станислав Ангелов. След извършените промени от Станимир Стоилов, схемата на Левски се запази, но изпълнителите са любопитни. Сега да видим Мирослав Иванов. Удар на Мирослав Иванов и гол. В 69-та минута Левски изравнява резултата. Голмайстор Мирослав Иванов. Жълт картон за него за това, че съблече екипа си. Но едва ли има някакво много голямо значение за полузащитника. Един пак хубава комбинация. Беше оставен Мирослав Иванов в наказателното поле на Литекс да получи. Много добре си поведе топката Халфа. Успя да се освободи и с труден
Тодор от почти легнало положение. Той изравнява. 2 на 2 в 70-та минута. Тъчът е изпълнен, това е Еленкович. Много агресивна игра в защита на Левски. Ето сега Сандриньо, пред него са Бибишков и Уелингтон. Топката стига до Занев. Центриране на Петър Занев. Елинто Позаков чисти. Джайова. Мирослав Иванов тръгва напред. Сичаров плътно до него. Сега топката стига до Боримиров. Джайова търси позиция. Няма засада, Джайова е с топката. Станислав Ангелов е около точката за изпълнение на Дуспа. Интересно взаимодействие между Манолев и Джайова. Двамата на няколко пъти си размениха притежанието на топката. Ангел Бончев гледа притеснен последните минути на матча. Много хубав двубой между Левски и Литекс. Ръководството на Литекс може да бъде спокойно за своя отбор с оглед на това, което оранжевите показват в последните няколко матча. Сега Боримиров. Удар на Боримиров. Даниел Боримиров в 72-та минута извежда Левски напред в резултата. 3 на 2. Левски побежда. Струва ми се, че се успокои и се отпусна отбраната на Литекс. Не може на тази позиция да оставиш футболист да играе с топката, при това да си я свали с гърди на удобния десен крак и да шутира. Такива грешки рядко стават ненаказани. 3 на 2. Е, сега вече настроението на стадион Георгия Спарухов е съвсем друго. Пас за Манолев. Ето кога от дясно вратата на Левски. Връща към Роберт Попов. Балон на центриране. Георги Петков имаше много време да излезе и да улови. Прекалено голяма парабола имаше при паса на Роберт Попов. Слабо спиране и на Джайова. Това Роберт Попов тръгва с много голяма крачка. Хубав пас на Роберт Попов към Бибишков. И там Елинто Позаков се намесва. О, отвори се мача, има пространство вече. И умората си казва думата. А пък и срещата придоби съвсем друг характер след бързите попадения, след почивката. Играта се раздвижи. Сега Уелингтон ще тръгне на скорост. И нарушение, струва ми се, че това може да бъде жълт картон за Борислав Стойчев. Точно така, жълт картон за бранителя на Левски, просто нарушението, което извърши Стойчев, буквално принуди главния съдия да му покаже жълт картон. А пък Уелингтон да силва, за пореден път доказва своята класа. Принудени са бранителите на Левски да действат по този безскрупулен начин, да заспират неговите набези.
Попов към Генчев, Еленкович, Сичеро, вляво е Занев. Станимир Стоилов от 2000-та година той играе като работи като играещ помощник треньор в Левски, а през 2004-та година застана начело на синия клуб като старши треньор заедно с Емил Велев, Кокала и Цанко Цветанов. Тримата представляват една от причините за големите успехи на Левски последните два сезона. Добра работа на Генчев. Той започва бърза атака със своя отбор. Уелингтон, този път отдясно. Уелингтон въобразилица смени посоката. Пас към Бибишков. Той опита да намери Сандрино, но двамата бяха прекалено сбити един до друг. Боримиров. Успяха да отнемат гостите. Това е Живко Желев. Топка за Генчев, само че прекалено до страни, до тъч линията беше изнесен Станислав Генчев от подаването на Живко Желев. Много по-навътре в терена трябваше да бъде този пас. Между другото прави впечатление, че домакините са намалили очертанията. Значително по-навътре са внесени страничните линии. Петър Занев. Знаете, че очертанията, изграждащи параметрите на футболния терен, могат да варират. Те не е задължително да бъдат твърдо фиксирани. За широчината на игрището параметрите са от 45 до 60 метра. Сега възможност за Николай Димитров. Много Тодор Тодоров излиза и лови топката непосредствено преди тя да стигне до Станислав Ангелов. Уелингтон и отново грубо влизане срещу него. Това е Генчев. Боримиров успява да отнеме. Станислав Ангелов. Няма засада. Джайова пропуска към Николай Димитров. И Стойчев се включи в това нападение. Центриране на Димитров. Прекалено силно подаване. Нова добра възможност за Левски. Пропиляха нападателите на домакините. А тези около 20 000 зрители на стадион Георги Аспарухов вече очакват последния съдийски сигнал на матча и награждаването на шампионите. Бето видяхте да се подготвя за влизане в игра до резервната скамейка на Litex. Също една от зимните придобивки на Ловчен Ли Бето, бразилския нападател, който също притежава доста интересна визитка. На 25 години е Бето. Е играл за Жувентуде Интернационал, както и за няколко по-неизвестни клубове в Аржентина. Доста рядко се случва бразилец да играе в Аржентина, както и обратното. Но и тези случаи, разбира се, не са изключени. Малко повече от 10 минути до края на матча остават, уважаеми зрители. На Левски е на път да запише своята 15-та победа като домакин от 15 мача. В последния 30-ти кръг от шампионата сините водят срещу Litex с 3-2. Крум Бибишков откри резултата през първото полувреме. В самия край на първата част в продължението Валерий Домовчийски изравни от дуспа. След почивката Алесандро Сичеро изведе отново Litex напред, за да дойдат головете на Мирослав Иванов и Даниел Боримиров.
за моментния резултат 3-2. Николай Димитров получава по лявото пиво. Центриране на Димитров. Ново Желев успя да играе с глава и да пресече подаването. Сега обаче Уелингтон тръгва на скорост под дясното криво. Томашич срещу него. Финтове на Уелингтон, стъчели около 20 метра. Продължава да играе той с топката и нарушение срещу Уелингтон. Видяхте изпълнението. Всъщност не видяхте, но Уелингтон се опита да изпълни много бързо пряк свободния удар. Това предизвиква бурните реакции на футболистите на Левски. А виждаме смяната, която извършва Любко Петрович. Бето влиза в игра, напуска Сандриньо. И втора смяна. В игра ще се появи Петър Златинов. Той ще замени Роберт Попов. Но вниманието е привлечено към това, което става пред наказателното поле на Левски, където нервите взимат връх. Карва още офанзивни футболисти. Любко Петрович, Петър Златинов, поредния прекрасен дриблер в неговия състав, се появява на терена. Диалога между Елин Топозаков и Уелингтон продължава. Позицията не е никак лоша за директен обстрел. А видимостта е намалена до минимум след хубавата димка, която пуснаха отново някой от възпитаните привърженици на сините. Живко Желев е за топката. Удар на Желев. Много трудно става на терена. Обстановката е изключително неблагоприятна за футбол в този момент. Дано да духне ветрец, за да разкара облака. Дано и футболистите да оцелеят след тази газова намеса на привържениците на Левски. Е друго си е да отидеш на матч и да фърлиш бомбичка или димка. Сигурно се чувстваш по съвсем друг начин. Жалко, че в България не могат да се вземат адекватни мерки и малко след като хвърлиш димката да се озовеш закачен в най-близкото районно управление, където да гледаш мачовете на любимия отбор следващите две години. Надяваме се, че това ще стане един ден, но тук става вече много неприятно. Генчев и много футболисти на Левски, вкопчени един в друг. Много грубо влизане от страна и на двамата футболисти. Играха остро за топката. Остава футболист на Левски да лежи на терена. Не мога да видя кой е това. Но след като преди минута Елин Топозаков едвам беше удържан от съотборниците си. Червен картон, директен червен картон за Станислав Генчев. Безумно влизане на Генчев. Наистина топката беше спорна. Трябва да видим на повторение какво стана в този момент. Много грубо влизане на Генчев. Директен червен картон за футболиста на Литекс. Ето че това не трябва да става в последните минути. Много остро влезе Станислав Генчев в един от борцвото. Веселин Минев беше потърпевши играч на Левски, който получи здравия ритник от Станислав Генчев. В тези минути цялото треньорско ръководство се озова на терена. Станимир Стоилов беше до Станислав Генчев. Двамата добре се познават, защото са играли заедно под ръководството на Любко Петрович. Генчев беше изведен и струва ми се, че беше нормализирана и обстановката на терена. Дано повече
видим подобни изяви. Нарушение срещу Бето, опасна игра на Борислав Стойчев е решението на главния съдия Роберт Крайнч. За когото днешния матч не беше в никакъв случай от леките. Раздаде дозина картони, включително червен преди минута и допусна грешка при отсъждането на Буспе за Левски в края на първото полувреме. Сега възможност за домакините. Джайоба опита се много елегантно, без да играе с топката, да се освободи от Живко Желев. Не успя обаче. Манолев. 86-та минута на матча. Левски води с 3-2. Но срещу себе си сините имат за съперник отбора на Литекс, който е един от малкото у нас, който може да отбележи гол дори при числено неравенство на терена. Отново Уелингтон, този път чиста игра на защитниците на Левски, срещу него Мирослав Иванов започва акция по лявото крило. Беше оставена играта да продължи въпреки първоначалното нарушение, извършено от Уелингтон. Топозаков към Бориниров, Станислав Ангелов и Джайова на върха на атаката. Топка за Ангелов. Технически Ангелов. 4-2. Станислав Ангелов с един много прецизен прехвърлящ удар матира Тодор Тодоров. В 86-та минута Левски вече води с 4-2 срещу Литекс. Голмайстор Станислав Ангелов. Прекрасен финал за един силен сезон за Станислав Ангелов. Сезон, в който той показа своите универсални качества. Направи това и в днешния матч, след като започна да играе като атакуващ полузащитник, а в тази ситуация завърши прекрасно атаката на своя отбор. След като на няколко пъти далеч по-неопитни Николай Димитров се опита да действа от подобни ситуации срещу Тодоров, ето че Станислав Ангелов му показа колко елегантно и спокойно може да бъде отиграна подобна атака. Нарушение на Петър Златинов срещу Мирослав Иванов. 3 минути остават до края на редовното време на матча. Левски и Литекс 4-2. Казах ви вече, че уважаеми зрители, този матч контрастира много с финала за Купата на България. Не само с това, че Литекс успя да реализира своите положения. Да видим сега Джайоба. Преминава по Тодоров удар и това е гол. 5-2. Голмайстор е Кундайо Джайоба. Шампионски финал за Левски. Видим още един път страхотно извеждащо подаване. Нямаше засада и много елегантно Джайоба елиминира Тодор Тодоров и Живко Желев. 5-2 за Левски. Не струва ми се, че Литекс не заслужаваше чак такава загуба. Не беше съотношението, не беше подобно съотношението на силите в този матч. Но в последните минути отбраната на Ловчин ли играе безобразно. И трите резерви, които пусна Станимир Стоилов, отбелязаха Боримиров, Станислав Ангелов, Джайоба. Последна минута на редовното време на срещата. Станислав Ангелов е стопката.
Томашич насочи подаването към Топозаков. Сега Топозаков. Много точен пас към Николай Димитров. Минев, Димитров, хубаво двойно подаване. Веселин Минев, добро центриране. Джамиола беше блокиран от Сичеров. Ъгъл фудър. Корнер за домакините, за топката е Николай Димитров. Кой ще целуне първи купата? Николай Димитров. Буримиров. Две минути продължение на срещата. Левски постига своята 24-та победа на 30 мача. 24 победи за Левски, 5 равенства и само една загуба. Загубата от рилски спортист в Самоков. Рилски спортист, който напуска елита. Този сезон, освен с интересната борба в челото на класирането, ще бъде запомнен и с това, че в последния кръг двата тима, които победиха вечните съперници, двата най-добри отбора в България, Левски и ЦСКА, отборите на рилски спортист и Марек, един от тях трябваше да напусне. Е, това ще бъде рилски спортист. Шанса за Рилецо да остане в елита беше минимален преди днешните мачове. В момента Рилецо в рилски спортист в последната минута на мача изостава. Да видим сега обаче удар и това е шести гол. Какво стана в последните минути на матча? Изключителен финал за Левски. Литекс е в нокаут. Буримиров отново в прегръдките на своите съотборници. Даниел Буримиров отбелязва шестия гол за Левски. Еструвам се, че това ще бъде и една от най-изразителните победи на Левски в дербито срещу Литекс. Ето го и последния съдийски сигнал. Левски ознаменува своята 25-та шампионска титла с победа с 6-2 над Литекс в последния 30-ти кръг. Как се разви този матч? Крум Бибишков откри резултата с попадение в 14-та минута. Продължението на първото полувреме Валерий Домовчински изравни от Гуспа. В началото на второто полувреме Алесандро Сичеро отново изведе гостите напред в резултата и оттам нататъка настъпи истинска канонада. 69-та минута Мирослав Иванов направи резултата 2-2. В 72-та Даниел Боримиров направи резултата 3-2. 4-2 реализира Станислав Ангел в 86-та. Екундайо Джайоба 5-2 в 88-та и Даниел Боримиров в продълженията 6-2. Какво мисли Любко Петрович? До мен вече е треньора на Литекс Любко Петрович. Господин Петрович, завършихте сезона не както трябва, май, за разгромна загуба. Да, този матч най-накрай не сме изиграли како треба. Доволен съм, обаче повише от целог матча како сме имали и играли, бодили сме 1-0, 2-1 и след тог дошло до пада при нас. Левски е окренио резултат на 3-2. След тога Станислав Ангелов изволен и играч помалко. Ми смо едноставно се предали и за 10 минута примили още 4 гола. Остава ли Любко Петрович в Литекс и преседва ще сега? Да, нормално. Благодаря ви. Да, един. До мен вече и треньора на победителите Станимир Стоилов. Господин Стоилов, страхотна победа 6-2. Коментара ви за мача. Един добър мач и за двата отбора. През целия мач нашия отбор контролираше топката и така принуди отбора на Ловеч да се защитава. Получихме два гола от статични положения, не специфично за нас, но радостен съм, че играха по този начин отчета.
Въпреки че така бяхме направили така всички, които играха предните мачове да играят по-помалко, доволен съм от целия отбор и един перфектен завършен на годината. Сякаш започнахте малко неамбицирано двубоя. Не, напротив, имаме си положението, не можахме да ги вкараме. Ние си имаме стил, по който играем и начин, така че не го променяме, без значение резултат. Кратък коментар за това, което се случи във Франция и за това, че Левски е поставен в третия кръг на Шампионската лига, ако се класира, разбира се. Това, че е поставен, не значи, че се класира. От нас се иска да работим и да, ако заслужим, да се класираме. Благодаря ви, успех. Уважаеми зрители, чухме и мнението на треньора на шампионите Станимир Стоилов. Сега след малко Левски ще празнува своята 25-та титла, а вие зрителите на Българската национална телевизия ще станете свидетели с прякото предаване. Разделяме се за кратка рекламна пауза, след което